За да изпълнят идеята си, Сдружение Ние Смолян осъществяват пилотна инициатива. Посрещат деца от българските училища в Милано, Прага и Ларнака и им дават възможност да открият родовите си корени. Проектът се осъществява по европейската програма Еразъм Плюс. Като цяло целта на нашата съвместна работа е ние да помогнем тези деца да запазят своята връзка с България, да помогнем за развитието на техния потенциал, за да може в последствие, където и да бъдат те, техния потенциал да бъде в полза на нашата страна. Общо 21 младежи, живеещи зад граница, се включиха в инициативата. Разбрах малко повече за родословното си дърво, малко повече за близките ми от различните краища на България и също така се запознах с много нови хора и създадох нови приятелства. Много ми харесва българската история, иска да науча дали някой от моя род е участвал в някои български исторически моменти. Участвал ли? Да, участвал ли. В двете балкански войни са участвали, в Пражката полето участвал моя прадядо. И също така имам и участник в тайен комитет, създан от Васил Левски. Целта ни е това да стане ежегодна инициатива, чрез която деца от всички български училища в чужбина, а и не само, с наша помощ да могат да откриват своите корени, да научават историята на своя род и да се получават от нея и от опита на своите предци. Участниците се научиха и да играят хоро под ритъма на родопски песни. Организаторите смятат от до година хорото им да стане още по-многолюдно.